съмнителна безстопанственост при харченето на обществени средства за милиони. Става дума за Пловдивския инсинератор за изгаряне на болнични отпадъци. Той е построен преди 15 години още, но до ден днешен не работи. Каква е причината? Безхаберие на местната власт или е въпрос на частни интереси? Разследване на Васил Иванов следва сега. Над 15 милиона лева са похарчени преди 15 години за изграждането на инсинератора. През 2007 година правителството на Швейцария дарява и доставя техническото оборудване на стойност 7 милиона лева. Община Пловдив дава 9 милиона за изграждането му, като част от тях получава от държавния бюджет. Така преди повече от 10 години чисто новата сграда е построена, а дареното от Швейцария оборудване е складирано вътре неразопаковано. И изведнъж всичко спира до тук. 10 години по-късно нищо не е помръднало. Според юриста от граждански контрол на сдружение Аз обичам Пловдив Атанас Бояджиев, инсинератора не се пуска в експлоатация не заради безхаберие на общинарите, а заради частни бизнес интереси. Това е Пловдивския инсинератор, който ни струва 17 милиона лева. Пловдивския инсинератор. Това е нова сграда, обаче тя, като гледам, никога не е работила. Лайте да видим сам. Да, тя никога не е работила, но... Не е функционирала никога. Никога. Само построена и изоставена. Точно така. В сградата няма ток, спрян е тока, няма електрозахранване. И се вижда в какво състояние. Тя се руши. В общинския съвет в град Пловдив има общински съветници, които имат личен интерес този инсинератор никога да не заработи. Кои са тези съветници, които не искат да заработи? Това са цяла група общински съветници в общински съвет Пловдив, чието бизнес е основно преработка и имат завод за отпадъци и така нататък. Само че те нямат инсинератори, че това да им пречи. Те нямат инсинератори, но те имат сключени договори с болници, с тяхни фирми, които превозват болнични медицински... Които трябва тук да се изгарят. Които вместо тук да се изгарят, се возят незнайно къде. В други инсинератори. Всяка една болница заплаща по 100 хиляди лева на година за извозването на тяхния биологичен отпадък. От тези фирми. От тези фирми. Город. Не знаем точно къде се извозва този отпадък. Никой не знае. Пловдив е града с най-много болници от глава на населението. Всяка една болница трябва да има сключен договор за извозването на тези биологични отпадъци. Това е ясно. Имате вътрешна информация, че това нещо за 17 милиона стои 15 години по този начин. Така. За да може... Какво? За да може частния бизнес да просперира и общински съветници да печелят за това този инсинератор да не работи. Същевременно общината създава фирма Инсинератор Пловдив ЕООД с 100% общинско участие и прехвърля в нея сградата и оборудването на инсинератора. Така, съгласно закона, Общинския съвет се превръща в принципал на тази фирма и назначава за управител ето този човек, Дончо Кацарев. Така той става шеф на неработещият инсинератор. Шефа Дончо Кацарев е назначен в Пловдивски инсинератор, за да не заработи никога това предприятие. Има решение на Общинския съвет, че директорът Дончо Кацарев трябва да го пусне в експлоатация. Защо не се пуска? Така е. 4 години ние чакаме Пловдивски инсинератор да заработи. Никога този инсинератор, откакто той е управител, не е имал идея да заработи. Това според Атанас Бояджиев се потвърждава от факта, че като директор за 4 години Дончо Кацарев така и не обявява и не провежда обществена поръчка за избор на банка, която да финансира окончателното завършване и пускане в експлоатация на инсинератора. Макар че Общинският съвет го е упълномощил да потърси именно такова финансиране. На запитвания Кацарев твърди, че е ходил на няколко срещи в различни банки да договаря кредит. Но според представители на граждански контрол това е измислица, тъй като според закона за обществените поръчки той няма право да се среща и договаря с една или друга банка, а трябва да обяви и проведе обществена поръчка. Така, 4 години Дончо Кацарев е директор на неработещият инсинератор, за което получава заплата от 1200 лева на месец. Същевременно ни направи впечатление, че Общинският съвет е отпускал годишно по 40-50 хиляди лева за издръжка на инсинератора. Инсинератор, който не функционира, стои заключен, а в него на работа се води един единствен човек – директора Дончо Кацарев. Оказа се, че освен че е получавал 1200 лева заплата като директор на неработещият инсинератор, Кацарев е сключвал договори за външни услуги.
Така, например, забележете, е сключил договор с майка си, с който инсинератора е взел под наем нейният автомобил. Спортно Audi A6 с мощност 300 конски сили, който той, директора, да ползва като служебна кола и си е отпускал за гориво по 2500 лева годишно. Пак с договор за външни услуги е плащал по 11 000 лева годишно на счетоводна фирма, която да води счетоводството на неработещият инсинератор с един единствен служител. Той, директора. Направихме справка и установихме, че същата фирма води счетоводството на неговата лична частна фирма, занимаваща се с продажба на цигари и алкохол. Същото е положението и с наетия от неработещият инсинератор адвокат, който е адвокат на частната фирма на Дончо Кацарев. С тези и други странни договори под надслов външни услуги и суровини и материали, с подписа на директора Кацарев, неработещият инсинератор регистрира разходи от 20 000 лева за 2018, 23 000 за 2019 и 44 000 за 2020 година. Потърсихме Дончо Кацарев. Естествено, не го открихме в инсинератора, на който е управител и директор. Като гледам, тук от поне 5 години никой не е влизал. Да, така е. Между другото, сравнихме отчета на частната му фирма с над 700 000 лева оборот, в която работят 7 души, с отчета на инсинератора. И се оказа, че разходите на частната му фирма за суровини, материали и външни услуги са два пъти по-малки от тези на неработещият инсинератор. Пред екипът ни Дончо Кацарев заяви, че са му правили проверки, които обаче не установили нарушения. Идваме при вас за интервю. Направим. Добре. На работното ви място. Така. Тук ли е? Кое? Работното ви място. Зависи. В момента е тук. Инсинератора защо не тръгва 2017 година? Защото няма финансиране. Получавате субсидии от общинския съвет на два пъти. 40 и 50 хиляди лева. Една година 40, точно една 50 хиляди лева получавате. Да. Имате нулева дейност. Абсолютно да. Нулева. И там сте на щат само вие, един единствен човек. Да, обаче да получавате работа. Заплата от една страна. Абсолютно да. А от друга страна и правите разходи. Разходите, знаеш какви са? Само къде съм ходил до София. И заплатите. Това са разходите. Значи, искате ли сега да седнем тук, да седнем да погледнем заедно за годишните финансови отчети? Така. Така? За 2018 година 47 000 лева разходи имал инсинератора. Е, може ли от се? Които 20 000 са за ето, 15 000 за външни услуги и 5 000 за суровини и материали. 2019 година сте похарчили 23 000 лева, 20 за външни услуги и 3 000 за суровини и материали. 20 за външни услуги? Да. 2019 година. Тук... Така. Какво включват тези външни услуги? Казвате, че сте ходили до София с кола. Не само до София. И до Варна съм ходил, защото... Е, добре, до Варна е 100 лева. Аз карам Audi A6. А за неработещия инсинератор, в който никой не работи и който няма никаква дейност, нали така? Точно така. Ме интересува, какви са тези външни услуги? 20 000, за едната година, 18-19 година, 23 000 лева. Така, значи... Какви са външните услуги? Нямам спомени. Добре, инсинератор, какво е получил? Каква е тази външна услуга? Не работи с предприятие. Сега за шести път ли да ви кажа, че няма дейност никога? Да. И като няма дейност, къде са отишли 20 000? Добре, сега си повтарям един си въпрос, ами, път аз ви повтарям постоянно. Ми, аз ви казвам, не помня. Тази ваша фирма тук, която е с магазина, кафенето, да сме сега тук в тази фирма, да ви намираме на работа. 34 000 лева има тази работеща фирма с 7 човека персонал за 2020 година. Окей. Okay. А за 2020 година да, неработещия инсинератор, който не работи, няма никаква дейност, на който вие сте му шеф и само вие сте в него, има 44 000 лева. Разходи, същите разходи за суровини, материали и външни услуги. Значи неработещият инсинератор за 2020 година има с 10 000 лева повече разходи за външни услуги и суровини и материали, отколкото работещата ви ваша лична фирма за същата година. Okay. Как става това? Как се случва това? Случва се. Това са 44 000 лева за 2020 година от външни услуги и суровини и материали. И още 23
За предната година и още 20, това прави над 100 000 лева суровини материали сте дали на неработещи инсинератор. Това е много скандално според мен. Добре, окей. Според вас не е скандално? Съгласен съм. Съгласен. Проверете, ако има нещо нередно. Какви са ви разходите? Какво правите? Какви разходи правихте? Вие не може да не помните. Не, не помня. Как може говорим да работи неработещо предприятие? Затова ще ви помоля, ако обичате да се разделяме. Така че това е което мога да ви обърна внимание. Кажете, какви неща харчите парите? Казах ви всичко описано, проверки им от всички. И вие не помните нищо? Не, не помня. Не помните за какво сте харчили? Точно. 100 000 лева на данъкоплатец. Не, така като се каже не, човек. Така, точно така е, на кой са тия пари? Те са субсидии от общината, нали? Точно така. Еми, наши на данъкоплатец. Добре, съжалявам. Една година, само минало и не помните разходи. Слушай, малко сега. Ти си в правото за всяко това нещо, отговорите на всичко. Само кажете един разход от тия пари. Нагъл си вече. Чули? Нагъл си. Не дей говори на това. Аз съм нагъл. Нагли сте. Господин Кацарев беше назначен като директор на инсинератора с една основна цел. Този инсинератор да не започне да работи. От кой? Не, то не сте прав. Кой го направи? Поне на мен ми казах, че трябва да почне човека, да работи. Човека, който го назначи. Кой? Бившият кмет Иван Тотев. Да. В момента сте следствен. Имате следствено дело. И сега се оказва, че вие сте похарчили около 100 000 за външни услуги и суровини материали и не помните за какво сте ги похарчили. Господин Иванов, приятен ден. Ама сигурен ли сте, че не помните? Приятен ден ми желая. За какво похарчите 100 000 лева? Потърсихме кмета на Пловдив Здравко Димитров. Как 15 години инсинераторът стои, 15 милиона са дадени за него, той си стои. Защо продължава да стои? Ами, аз мисля, че са повече от 15 години. Говори се обаче тук, че не се пуска толкова години, не се пуска, за да може да печелят други. Лично до мене не са достигнали такива хора. През годините говоря. Възможно е, но аз съм си поставил за цел да заработя инсинератора. Как е възможно шефът на този инсинератор, преди 4 години е сложен за изпълнителен директор на инсинератора, този човек какво направи за да го пусне? Знаете ли какви документи имаме ние? Ето ги документите, които събрахме и ние ги имаме. Този човек си получава 4 години заплатата, не е стъпвал там. Той е единственият човек, който се води на работа в този инсинератор. Точно така. Получава и си използва по 2500 лева на година за гориво. Дал си е собствената личната си кола, дал под наем на инсинератора. И дава на счетоводна фирма, която и на неговата лична фирма, дава 11 000 лева на година. И всякакви други дейности, такива разходи за дейности. Не е редно. При всички случаи не мога да се съглася с това нещо. Абсолютно. Не е редно, не е красиво, не е законно, както искате. Или ако е намерил вратичка в закона. След интереси. Еми да, да. Аз не би го направил, питайте мене. Неприятна е ситуацията. От моя страна трябва да ви кажа, ако е направил такива неща, ще си понесе. Сключва договор с себе си. Еми не е редно. За своя доклада. Разбира се. Не е редно. Не го защитавам, що ми е направил нарушение на закона, ще си понесе последствията. Няма да е лошо така някой да ви плаща 1200 лева на месец. Аз само ще допълня някои неща. 200 лева на месец ви плаща някой на вас и освен това по 2500 лева за бензин да си. Ходите без да ходите на работа. Това живи, добре ли? Е, естествено, ако има кой да ги дава без да работи, човек ще е много хубаво. Кой го контролира този човек? Общински се го контролира. Той го назначава. Значи никой не го контролира. Така ли? Реално. По закон е така ли? Развива отговорност, така ли? Еми, общински съвет. Те гласуват и парите. Той нищо не работи, както вие казахте. Счетоводна фирма 11 000 лева на година. Това е, което е направено. Като човек финансист, как ви се струва едно дружество без никаква дейност? Сама такса за услугата ли? Еми, много е. Да дава 11 000 лева за счетоводството на нещо, което не работи. Ми, абсурдно е. Честно казано. За един човек на щат. Не, като приложение, че няма дейност. Няма дейност. Да. Той подава едни баланси и едни празни декларации подели за месечно. Кога ще се реши проблема? В най-скоро време. Значи за инсинератора документи са готови за концесия, ще бъде пуста концесията. Има интерес. Идваха фирми от Австрия, български фирми, така че не ми е безразлично дано да заработи, макар че той е вече са стари документи, може би ще трябват нови документи да се направят, изискания съвсем други вече. Заместник кметът по екологията пък добави, че оборудването за 7 милиона дарено от Швейцария преди 15 години вече е устаряло от към екологични норми и ще трябва да бъде закупено ново, за да може инсинератора да бъде пуснат в експлоатация. Разследване на Васил Иванов без